Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Ексфър и днес ще оцелявам. Само ще се гласувам. Играя на версия на 7.2. Не е мап, не е правен налка, това е сид. Сега ще посъда, това е за мен каблстоуна в Бенклей. Не може да видяме. Трябва да намеря дървета. Няма да ми помогна, трябва да намеря дървета. Гледах сида, или да кажем апа и намерих. Това е сант, който че наред сант. Това е защото сме на версия на 7.2 и вече е нов. Не трябва 10 за къщата. Няма да правя къщата пясък. Но като мисля е добра идея. Вижте колко интересно е направено. Наистина. Мисля, Бейкън ако каже, то нещо му става Майнкрафт. Ако нещо му стане някакъв път, ще му дам мапа. Все пак, нищо че си, пак го има дълги мап, ще му дам мапа. Но той сигурно няма да иска малко оцеляван мап. Защото намерям дървата. Вижте дърветата дори. Това са Африка дървета. Аз ще живея в тази част, но после чупа малко хлеб, защото ще ми трябва. Няма какво да ви казвам за това, не говоря. Тук ще направим къщата, после ще усъвършенствам. Тези дървета не са от най-любимите ми, всъщност са хубави, защото се трошат, така могат да се трошат. Вау! Това ще живея в някоя минута, тази си избрах. Има и ягня за чупене.